Видео си да хора. Чакай малко. Сега трябва да ми излезе на живо. Сега ще ни излезе нещо in live. Биг. За жалост, Радо, you suck. Чакай, казах секунда. А той каза секунда, но имаше предвид минутка. Сега трябва да ми излезе. По-сега, виждаме ли се? Виждаш ли се? Аз чувам това, което си казвам аз. Еми, сега аз какво направя? Мило! Ела тук да се огърнеш. Защото като цяло те на живо те чуват звуки и видео. И сега в момента ти говориш по скайпа и по Quick едновременно, разбираш? И сега тъй... Не знам, чуват ли мен? Би трябвало да му чуват. Чуват, бе. Аз чувам тях, не разбираш. Как седи и седи си. А всъщност да, защо съм и ти слушал? Няма ли? Стигайте, бе! Радко! Но хората от каналата гледат. Стигам се да ям! Дай една бирена булка. Кажете ли ми това? Това много голямо забавене дава, бе, чу. Вау, много сме назад, бе, гай. Ма те спряха. Явно интернета ни е много бавен и...